Честит рожден ден на моята майка! Пожелавам и цялото щастие на земята и нека се сбъднат и най-неосъществените и желания. Здравейте, скъпи приятели, скъпи читатели, скъпи мечтатели! Казвам се Стоянка Филина и съм учител, автор и коуч. Благодаря ви, че сте тук на канала ми или пък имате намерение да останете за по-дълго, затова не забравяйте да се абонирате, защото моята мисия е да помагам на хората да сбъдват своите желания, да осъществяват своите цели и да живеят живота на своите мечти. Благодаря ви още един път. Скъпи читатели, скъпи мечтатели, скъпи приятели, днес е особено специален, особено така важен ден за мен, защото това е рождения ден на моята майка. А тя е изиграла огромна роля в моя живот, защото аз съм това, което съм в момента, благодарение на нейната подкрепа, на нейното разбирателство и на нашите изключително добри взаимоотношения. Знаете, че вашите взаимоотношения с вашите родители са от изключително важно значение за вашето развитие, за духовното ви израстване и най-вече личностното ви израстване. Затова, ако искате да бъдете успешни хора, вашите взаимоотношения с родителите са много важни. Към тях трябва да изпитвате само любов и разбирателство, към тях трябва да изпитвате уважение и да не искате нищо повече, защото те са ви подарили живота, отгледали са ви, дали са ви каквото е могло да ви дадат, защото може би те не са били толкова осъзнати, както вие сте в момента. И няма смисъл да бъдете сърдити, да бъдете гневни на вашите родители, че не са ви купили някаква вещ, че не са ви дали еди какво си и така нататъка. Вие сте отговорни хора, вие сте възрастни хора, които можете да си набавите всичко останало, от което имате нужда. Ако не сте получили необходимата любов, ако не сте получили необходимата подкрепа, хубаво би било да го кажете на вашите родители, хубаво би било да го споделите и да им простите, защото вие можете да си дадете и любов, и подкрепа. И вие можете да живеете живота на своите мечти, ако поемете още днес отговорност за това. Днес ще споделя с вас една изключително полезна и лесна практика как да реализирате желание, което все още не сте постигнали. Много лесна за изпълнение техника, така че се сърдете с много позитивно настроение и нека да започнем. Вземете малко жълто листче и с химикал с червено мастило напишете вашето желание. Формулирайте го правилно, без негативни думи, без излишни твърдения за останалите хора. То трябва да се отнася само за вас. Основата трябва да бъде ваше желание, а не желанието на някой друг. И да бъде екологично, т.е. да не вреди нито на вас, нито на останалите. Така че го формулирайте правилно, запишете го върху малкото листче, вземете един балон, напълнете го с хели, сложете вашето листче вътре и пуснете балона с вашето, така, с вашето преповдинто настроение, с огромни емоции на радост, на щастие, на признателност, на доверие към Вселената, че тя ще изпълни вашето желание. Пуснете балона към небето, радвайте се, както правят малките деца, защото вашето желание ще се сбъдне. Аз съм сигурна съм в това, че ще се реализира. И техниката е особено специална, особено важна, затова я споделям с вас, защото аз, както знаете, никога няма да споделя нещо, което не съм изпробвала и съм видяла, че работи на 100%, даже и повече. На всеки, който съм споделила, всеки е изпълнил своето желание. Утре е новолуние, 30 май, така че това е моментът да пуснете вашето желание, да отправите вашето желание към Вселената и да очаквате чудесата да настъпат във вашия живот. Защото, скъпи мечтатели, чудесата се случват на тези, които вярват в тях.
Не забравяйте това, следвайте своите мечти, поемете отговорност за вашия живот и живейте животът, който заслужавате и за който мечтаете. А аз ви пожелавам един прекрасен ден, изпълнен с много чудеса, много радост, много щастие и вълшебство. Чао, чао!